диагностично-терапевтична стратегия при пациенти с пиелогенен чондромен абсцес. Чондромният абсцес принадлежи към групата на тежките гнойни заболявания на хепатобиларната система. В началото на миналия век най-честа причина за това заболяване е бил постапеникуларния пилев липид, като в близо 75-80% от случаите е водил до смъртен изход. В наши дни водеща причина за това заболяване могат да бъдат посочени бенигните и малигните обструкции на билярното дърво, повишеното използване на билярни стентове и трансхепатален дренаж. Още 400 години преди новата ера Хипократ пръв описва чернодробния абсцес. През 19 век Брайт установява абсцеси в черния дроб при амебиаза. Сър Уилям Ослър първи описва амеби в чернодробен абсцес. През 1938 година Ошнари де Бейки са първите, които предлагат метод на хирургично лечение на чернодробните абсцеси, по-късно превърнал се в класически. През 20 век се изолира за първи път ентамеба хистолитико от абсцес в черния дроб. Честотата на пиелогенния абсцес не се е променила съществено през последните 50 години от 8 до 16 на 100 000 болни. В началото на 20 век смъртността е достигала до 63%, като в наши дни, поради по-добрата диагностика и лечение, смъртността е под 10%. Съотношението мъже-жени е от 1,5 към 1 до 2,5 към 1. Класификациите на чернодробните абсцеси са изградени въз основа както на причините за появата на абсцесите, така и върху пътищата за разпространение на гнойната инфекция. Класификация на Ошнари де Бейки от 1938 година, класификация на Милонов и Бабаев 1972 година, класификация на Пит и Йохансен 2000 година, класификация на Майерс 2001 година. По-настоящем ние прилагаме и използваме в практиката класификацията, въведена от професор Баев през 1997 година. През жлъчните пътища холангиогенни, през вена порте пилев липидни, през артерия хепатика проприя хематогенни, посттравматични, постоперативни, контактни по съседство, криптогенни и идиопатични. Целта на нашата разработка е да се проучат, анализират и приложат съвременните диагностично-терапевтични стратегии и методи на лечение при пациентите с пиелогенен чондромен абсцес с оглед оптимизиране на крайните резултати и намаляване на осложненията и смъртността при този тип болни. За тази цел ние си поставихме следните задачи. Проучване резултатите от прилагането на различни методи за лечение на пиелогенните чондробни абсцеси и разработване система за прилагането им, анализиране резултатите от лечението на пациентите с чондробен абсцес за периода 2001-2017 година, прецизиране показанията за оперативно лечение, на базата на трупания опит, оценка на приложеното хирургично лечение, проучване на бактериалния спектър при пациентите с пиелогенен чондробен абсцес, като приложим и внедрим алгоритъм за антибактериално лечение. Извършен е ретро и проспективен анализ на пациенти с пиелогенен чондромен абсцес, лекувани във втора клиника по коремна хирургия на УМБАЛ Света Марина за период 2001-2017 година, като разпределението по пол 55 мъже към 48 жени в съотношение 1,15 към 1. По отношение на демографската характеристика на пациенти от следната група болни, установяваме, че най-голяма група пациенти, 36 на брой, са във възрастовия диапазон от 61 до 70 годишна възраст. Основните диагностични методи, които сме приложили, анамнеза и данни от физикалния преглед, параклинични изследвания, микробиологични методи, култивиране, съответно аеробно и анаеробно, методи за хистологично изследване, методи за образна диагностика. От образните методи, на първо място ултразвуковата диагностика, която сме приложили при 92 пациенти, компютърна томография на корем при 76 болни, рентгенографията на гръдна клетка 37, обзорна графия на корем при 15, ултразвуковата диагностика на плеври 13 болни, компютърна томография на гръдна клетка при 10, ядърно-магнитен резонанс при 7, контрастно усилена ултразвукова диагностика при 4 и 5 сити при 2 болни. Ултразвуковата диагностика, най-широко приложим метод. Контрастно усиления ултразвук прилагаме за по-добро контрастиране на чернодробните лези спрямо околния паренхим. Компютърната томография определя броя и локализацията на абсцесите в черния дроб, вида на съдържимото в тях, както и наличието на допълнителна патология на панкреатобилярната система или гастроинтестиналния тракт. Магнитния резонанс при съпътстваща жлъчно-чернодробна патология за диагностика на бенигнини от малигни лези чрез дифузия. Магнитно-резонансната холангиопанкреатография, допълнителна информация за жлъчните пътища, наличието на жлъчни камъни, аеробили или структури.
и рентгенографията на гръдна клетка при наличие на белодробни осложнения. Терапевтичното поведение, консервативно лечение сме приложили при един болен, перкутална аспирация при 6, перкутален дренаж 25 болни, лапароскопски дренаж 5 пациенти и отворен хирургичен дренаж 66 болни. Консервативното лечение започваме с емпирична антибиотична терапия, най-често с прилагането на антибактериални средства от групата на бета-лактамите, карбапенемия, аминогликозиди в комбинация с метронидазол за 7 до 10 дни. Перкутанна аспирация, перкутанен дренаж. Под КТ контрол сме извършили при 20 пациенти, под ехографски контрол при 11 пациенти, лапароскопски дренаж и отворен хирургичен дренаж. Най-често оперативни интервенции. Абцесотомия с холецистектомия при 41 болни, чонодромна резекция при 14 пациенти, абцесотомия при 8 пациенти, абцесотомия с билиодигестивна стомоза при 7 пациенти. Основните статистически методи – дескриптивен статистически анализ, статистическа проверка на хипотези, корелационен и регресионен анализ. По отношение на етиопатогенетичната структура на болните от изследваната група, най-много са тези, които са развили чонодробен абцес по съседство, така наречените контактни 41 болни, постоперативни 26, холангиогенни 16, идиопатични 9, пилифлебитни 5, хематогенни 5 и посттравматичен 1. Основните клинични симптоми, които сме отбелязали при хоспитализацията на всеки болен, болка в дясно подребре при 96 пациенти, гадене 73, болни фибрилитет 56 пациенти, иктер 37 пациенти. При всеки болен са регистрирани средно по 3 клинично проявени симптома при хоспитализацията. Хематологичните и биохимичните показатели. При тях отчетохме повишаване на алкалната фосфатаза, левкоцитоза, повишаване на гамма-глутамил транспептидазата, трансаминазата, съответно АСАТ и АЛАТ, хипопротеинемия, хипербилирубинемия и наличие на анемичен синдром. Разделихме пациентите според хистологичната верификация на остри и хронични и в два възрастови групи, съответно до 60 години и над 60 години, като острите абцеси са по-често изявени при младите пациенти, докато хроничните предимно при по-възрастните. Микробиологичният профил на изследваните материали от чонодробен абцес от грамотрицателните бактерии с най-голямо значение са Escherichia coli при 14 изолата, 22,2%, следване от клипсиела пневмония при 12 изолата, 19%. От грам положителните бактерии с най-голямо значение Enterococcus faecalis, 5 изолата, 7,9%. Разпределихме болните по водещо придружаващо заболяване. Хипертоничната болест сме отчели при 30 болни, 29,1%. Исхемичната болест на сърцето при 12 болни, 11,7%. Захарния диабет при 9, 8,7%. Останалите придружаващи заболявания са по-малко застъпени. Според големината на абцеса сме приложили различни терапевтични техники, съответно при 39 пациенти с абцеси по-малко от 5 см, при 45 с абцеси от 5 до 10 см и при 19 болни над 10 см. Проучването бе разделено на два периода от 2001 до 2008 и от 2009 до 2017 година. Като през втория период от 2009 до 2017 година сме лекували по-голям процент болни с пиелогенен чонодромен абцес посредством минимално инвазивни методи на лечение. Всички оперирани пациенти, 85 на брой, 82,5%, сме оценили оперативния риск по АСА, като с АСА 2 сме имали 20 болни, с АСА 3 43 пациенти, АСА 4 22 пациенти. Aegis Letalis регистрирахме в ход на лечението при 6 пациенти, което представлява 5,8%. Регистрирахме среден болничен престой от 15 дни за всички болни, като максимално отчетение е 70 дни, а минималният такъв 6 дни. Разпределихме пациенти по брой осложнения. Без осложнение 45 болни, с едно осложнение 36 пациенти, с две осложнения 10, с 3 осложнения 7 и над 3 осложнения 5 пациенти. Основно разделихме осложненията на коремни такива и общосистемни. От коремните осложнения суфренчен абцес сме имали при 7 болни, дифузен перитонит при 7 пациенти, субхипатален абцес при 6, хепатодонална фистула при 2, хемоперитониум при 2 и билирагия при 1 болен. От общосистемните осложнения
Плеврален излив сме регистрирали при 26 пациенти, циркулаторна остатъчност при 12, остър респираторен дистрес синдром при 7, пневмония при 6, ендотоксичен шок при 5, стресов укус при 4, сърдечни аритми при 4 болни, хепаторенален синдром при 3, полиорганна недостатъчност при 2 пациенти, съответно белодробна тромбоемболия, абцес на гръдната стена, остра бъбречна недостатъчност и дълбока венозна тромбоза по един пациент. Остатически анализ на резултатите, корелационния анализ показва връзка между микробиологичния причинител и вида на терапевтичното поведение, значителна права връзка, връзка между микробиологичния причинител и болничния престой, значителна права връзка, връзка между броя на осложненията и болничния престой, значителна права връзка, връзка между големината на абцеса и болничния престой, значителна права връзка, връзка между броя на придружаващи заболявания и болничния престой, значителна права връзка, връзка между хистологичния резултат и болничния престой, силна права връзка, връзка между микробиологичния причинител и броя на осложненията, силна права връзка. При регресионния анализ, на базата на получените еднофакторни регресионни модели, можем да направим следните обобщени изводи. Увеличаването на броя на осложненията с 1 води до увеличаване на болничния престой с 2 дни. Увеличаването на големината на абцеса с 1 см води до увеличаване на болничния престой с 2 дни. Увеличаване на големината на абцеса с 1 см води до повишаване на температурата при пациента с 0,5 градуса по Целзий. Увеличаване на стойностите на АСАД с 10 единици води до увеличаване на болничния престой с 1 ден. Увеличаване на стойностите на АЛАД с 10 единици води до увеличаване на болничния престой с 1 ден. Увеличаване на стойностите на левкоцитозата с 1 по 10 на 9 на литър води до увеличаване на дълността на оплакванията с 2 дни. Изготвихме алгоритъм за диагностика и лечение на пиогения чондровен абцес при пациент с анамнеза за болки в дясно подребрие, фибрилитет и гадене и клинични симптоми на пиогенен чондромен абцес в констелация с лабораторните показатели левкоцитоза, анемичен синдром, повишаване на трансаминазите, използваме ултразвукова диагностика, за да установим наличието на абцес в черния дроб и съответно големината на абцеса до 5 см, от 5 до 10 см, над 10 см или множествени абцеси. При пациенти без съпътстваща коремна патология започваме емпирична антибиотична терапия с приложението и на метронидазол, като прилагаме минимално инвазивни методи на лечение. Перкутанна аспирация, перкутанен дренаж, лапароскопски дренаж. При възникване на вътрекоремни осложнения, руптура с дифузен перитонит, субхепатален суфренчен абцес или хемоперитониум, преминаваме към оперативно лечение. При пациенти с съпътстваща коремна патология, освен емпиричната антибиотична терапия, с която започваме, прилагаме допълнителна образна диагностика, компютърна томография, ядромагнитен резонанс, компютърна томография на гръдна клетка, при наличие на холангиогени, билифлебитни, по съседство и хематогени абцеси. В началото, при стабилизиране състоянието на пациента, може да започнем с мини-инвазивни методи, перкутанна аспирация, перкутанен дренаж, след което да преминем към оперативно лечение. Основните изводи, които изведохме, диагностиката и лечението на пиогения чондромен абцес е все още актуален проблем в коремната хирургия, докато в миналото водеща причина е била пилефилибитен и паразитарен абцес, в наши дни тя е осложнената жлъчно-каменна болест в 39,8% и интервенциите върху екстрахепаталните жлъчни пътища в 25,2%. Анализът на резултатите от лечението на пациенти с пиогения чондромен абцес за 17 годишен период показаха, че лечебният подход при всеки болен трябва да е съобразен с принципите на персонализираната медицина. Мини-инвазивните процедури са подходящи в началото на терапевтичния процес с последваща оперативна интервенция при необходимост. Показани за оперативно лечение са пациенти, неповлияващи от консервативно лечение, неуспех от прилагане на перкутани процедури, аспирация или дренаж, невъзможност за извършване на лапароскопски дренаж. Най-често изолираните микроорганизми, това са чревни бактерии от семейство Enterobacteria C, с доминиращ дял на Escherichia coli 22,2%, следван от Klebsiella pneumoniae 19%. Анализът на данните от проучването инвитро чувствителността към антибактериални средства ни дава основание да препоръчаме за емпиричен старт на терапията антибактериални препарати от групата на бета-лактами, карбапенеми, аминогликозиди в комбинация с метронидазол.
Магнитният резонанс дава възможност за оценка на състоянието на челнодробния паренхим и може да установи типа на челнодробния абцес, възпалителен, постоперативен, холангиогенен. Нарасналата продължителност на живот през последните години води до увеличаване на групата болни на 60 години, което определя пиогения челнодробен абцес като медико-социален проблем. Ниската честота на постоперативни осложнения и леталитет са резултат от адекватна предоперативна подготовка и правилен избор на оперативна интервенция.